Почваме ли? Да. Здравейте хора, днес ще гледате. Там има едни-две топчета, покажи на хората. Да. Ето там има едни-две топчета. Днес ще ги вземем, нека да наберем 1000 лайка и 1000 последователя. И да отщупим тази мощно и двете камбанки на каналът ни, на двата канала, на Краси и Лучко и нека да започнем. Аре, влизай! Изчакайте хора, само и хората да минат, защото ако ме видят, че се скарат. Така. Само татко. Татко ти гледам. Не му, на баба гледа. Нищо не мога да направя. Ето ме хора, аз съм най-откачена, наберете 1000 лайка и на двата канала. Да. На моят приятел каналът ми се казва Лъчезар Тачев. Аде, бързо! Ето даже си намерих стотинка. Така, хора, стотинка му тук, за да не се оплачат на охраната. Дръж си топчетата, дръж бе! Дай. Така. Айде, татко ми идва. Татко идва. Да. Айде, чао хора! Айде, чао хора, до нови срещи.